Да, какво става, хора? Аз съм Хихленбеги, както знаете. И тъй като днес е 3 март, съм ви подготвил изненада. Вместо да я построя, нали, пред вас, аз я построих тази къща, която сега крия от членоподобното нещо, да. Аз я построих извън кадър, намерих и овце за 2 легла. И да, събрах си за Iron броня, Iron set си имам почти цял. Да. И това е още дето, което искам да ви кажа. Та. И тази къща е чисто и просто българска, разбира се, е леко е така, с повече детайли. Да. Та-да! Да, знам, малко е грозничка, ама все пак си е българско. Да, това е първият етаж, който има доста печки, честве и едно легло, който ще бъде за гости този етаж. И втория етаж, който си е вече за нас. Печка, крафтинг тейбъл, чест къде да събираме нещата, легло, още един чест. И да, това е общо ето. Та, ще има и урок на тази къща. И да, ако се чудиш защо не снимах вчера, правих ето тази къща. Овце се оказа, че има там. Ето, там. Да, ви ги видяхте вече. Да, ще да обзавеждам преди малко, ама ще карай. Така. И сега. Да, тази къща ще ни е главната тук, където ние ще живеем. И ще направим още нещо като индиански колиби. Да, ще направим индиански колиби. Добре, тук не се пада втори път, затова че. Да, ще направим индиански колиби, като вече споменах. Обаче ще ни трябват лопата. Доста лопати. И така, на пяска, вместо да има пак такива индиански колиби, ще го направя специално с шатри. Ама хубави шатри. Да, общо този епизод общо взето това ще направя. И ще направя една ферма. Мисля по-добра от ето тази там, която пак построих на... И хора, извиняйте. Това си го бях сложил, защото тогава ще ми бях взел легло и... Да. Но важното е, че сега съм го пуснал. Да поръщате малко това. Гнусното нещо. По-късно мога да снимам клип на CSGO. Толкова стига ли? Боже господи. Аз съм пълен кретен. Добре, това са базика с мене. Аха, да. Е така стои се. Добре, бия. Обаче си ни трябваше cobblestone. И за да не си хабя аз моята хубава кирка, айрона, която си доста ще ми е ценна, ще направя една обикновена от cobblestone. И да, почвам да огладнявам. За тази ферма след да я правя на някои хълми така, но ще видите.
хляб. О-хо-хо-хо-хо, хляб. Хляб, хубав хляб. Но постижение изпечи хляб. Сета. Ох, на батко. Сега аз имам ли нещо храна тук? Тя беше не. Що да имам? Тук. Не, това тук си ми е сетчето. Еми, явно ще трябва да убием. Нашата невероятна кирка. Направо ще ги... Изхабихме цяла кирка. Не стига, бе. Не мога чувството да не можеш да джъмпиш. Добре, няма се опитвам трети път, защото почва да става гадно. Стига, бе, трябваше да го вземем тази сега. Нищо, каре. На дърво има ли къде да се отсека? Да, това е епично секане на дърво. Щупи се. Добре, аля да се щупи тази кирка? Да, щупи се. Да, тук си изпекох малко камък. Ето, ако ми трябва. И место си направя. Не! Фак. Добре, тия ще ги сложим. Ще ги бием малко с каменния меч, защото с другия не искам да си го хабя айрона. Жгучи и бяга! Аре бе, отивай по-бързо, толкова ще се махне. Не. Нищо не става. Еми, живот и здраве, пък другото. Или хората бия да си идиот, ама идиотка от мене няма. Спи. Айде, спи. Нощ е! Ту, виж, слънцето е долу. Айде. Слънцето е долу. Айде бе, слънцето е долу. Долу на спирката. Айде сега. И ти бе като никой. Айде. Да. Така.
Отиваме да малко Cobblestone. О. Айрон. Още. И още. Той ще го отсечем първи. Майко. Колко айрон. Взимай го. Аре. Вземем и бягаме. Искам ти Cobblestone. Колко имам? 36. Още малко. Да стане един стак просто. Колко станаха? 49. Аре, съвсем малко още. Ето не е баш съвсем малко, ама... Аре. Долу. Можем да си ходим. Да, аз съм идиот. Добре, това ще трябва да го удължим още веднъж. Още един път. Стига, бе. Се осра. Еми, добре. Ето си. Да, бил. Обаче,
Ще трябва да събера малко дърво. Така... Така. Да. Така... Да. Толкова трябва да стигнат. Добре, хубаво, ма... Как ще стане това нещо сега? А чакайте, ето искам да пробвам. Така. Ми бил. Е така, без решетки и да гледаш. Добре. Не е кът нищо. Ето така ще направим. И идеал Петров. Да. Първото клипа е завършено. През този епизод няма правя втора, защото за сега е станало 17 минути. Да, мисля да започна с фермата, която трябва да направим някъде. Къде ще е това някъде? За да бъде такъв панел в земята. Лат. Леле, колко ще не лаги, бе. Добре, това очевидно няма да е най-подходящото място. Някъде с хълм искам да бъде. Ето тук. Окей. Да, знам, че нищо не се вижда. Но... Добре. Направим само 4 торчета да просто да ни осветяват. Охо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Земно богатство. Да. Патата се счупи. Но ще направим нова. Да.
Другия торч ще го сложим ето тук, за да не се спават гадориите. И сега е време да си идем пържолата. О, фак. Сега трябва да запълвам това горе ли е? Не, това са бързи късмени. Окей, тук поне има. Лак. Шибан, шибан. Ени. Тази лопата е тя на път да се счупим. Просто перфектно. Да, мисля, че сега е перфектният момент да ви напомня да се абонирате, да харесате Facebook страницата ми, за която сигурно ще има линк под описанието. И да. И като се замисля, чакай малко, аз забравя да кача първи епизод на това поредица в Facebook страницата ми. Охо, какъв съм бъл. Да. Чакайте, забравих това тук. Ето това ще го сложим. Тук да не влизат гадинки. Не, всъщност това ще го оставим. Да, всъщност и това трябва да махнем. Не можеш да фаниш. Да. Бързо, на спринт. Спим. Едва ще го изидем. Сега имаме глад, нищо. Не, всъщност не, нищо, няма никаква храна.
на богатство. Била ти пиленца, приятелка. Да, направих тази мина ето тук. Не! Боже ми. Добре, ето тук ще покопаме. Клад никога не е в излишък, само това мога да кажа. Обаче камъкът сега не намалява, затова ще трябва да студим. Да, им свърши кирката. Много хубаво. Така през време. Да, трябва ми още една лопата. И да, добре, че можем да правим е така. Еми, голям прав. Добре, че нямаме дърво. О, добре, да. Тук има още едно такова. Нищо карай. Добре, този епизод усещам, че започва да става много дълъг, за което се надявам да не се сърдите. Майката по дърво ще бъде грозно, мръсно, гадно, махай се. Добре. Добре, ще направя един чаркъл. Така. Окей, така. Правим ето това удивително. Добре, не ви показва това. Добре, ще ми трябва и кирка. Да. Че ето така ще бъде добре да се направи. Така. Тъй като точно сме стигнаха. Идеално. Просто перфектно. Това е най-перфектното нещо, което съм виждал аз.
Трябва ми още през това време. Не знам какво ще направя, честно да ви кажа. Да. Ще има и поредици на CSGO, както ви казах, нали? Оф, човеко. Добре, правим и 4. И слагаме ги и привършваме с епизода. И да, това беше всичко от мен за този епизод. Харесайте го, абонирайте се и може да ме харесате в Facebook страницата, в която забравих да кача първи епизод, но след малко ще го кача. Довиждане, аз бях Еклин БГ. Да.